Не знам някой тенор да е дебютирал с така тежка роля. Но това е. Явно на мен така ми върви да ми е трудно. И в партньорство с голямата Даниела Деси. Спомням си, че просто бях шокиран, защото да ти кажа в 3 часа, че трябва в 7:30 да дебютираш в щат с Опер Виена с Даниела Деси в ролята на Дегрюя. Наистина сега не би го направил, но явно имал съм голям кураж. Май вятъра ми е подпомогнал. Нямах нито спомен, нито глас, нито нищо преди да излезе на сцената. И беше наистина голям успех. И вече ми се отвориха всички други големи сцени. В Мюнхен, Берлин, Рим. Мано Леско е много знакова опера. Първо е любима на Камен, след това за мен е много чакан дебют и трябваше да бъде дебют с Камен. Аз съм изработила с него и с моята пианистка Савина Кулова всеки един тон. Така че затова е толкова важно да е Мано Леско. И това е знаково. Frena prima e poi vai avanti. No, ma è una... questo no. No, ma più che non è difficile, non è naturale. Se c'è qualcosa in Puccini, lui può fare le cose più pazze al mondo, ma una cosa antinaturale non la farà mai. Преди доста години срещнах маестро Диан Чубанов за спектакъл, в който той дирижираше, а аз пеех. Незабавно се харесахме и създадохме добри колегиални отношения. Станахме приятели. Така той ме покани за ролята на Отело през 2019 година. Тогава се запознах с Нина, с всички, с целия оркестър. И пак незабавно се появи взаимно разбирателство и на артистично, и на чисто човешко ниво. По същото време срещнах и Камен. Когато през миналата година така трагично загубихме Камен и ме се обадиха за този трибют в негова чест, веднага казах, разбира се. И това, което се случва през тези седмици, е много музика, много приятелство, много носталгия за човека, за артиста, за Камен. Така това, което преди няколко години беше шанс, представянето ми тук, сега започва да става по-силно. Вероятно предстои да направим нещо и в бъдеще. Аз почнах да идвам редовно тук, на всеки 2 години, за да бъда част от пловдивската културна активност. Първото ми запяване, след като се случи тази трагедия, първото ми запяване и започнах да уча Манон Леско, беше някаква топлина в цялото ми тяло премина. Просто като някакво, наистина, от главата до петите някаква вълна от топлина премина през мен. И както бях много разтревожена, много изведнъж някакво спокойствие ме обзе. И тогава това спокойствие започнах да го търся всеки ден. Исках да пея Мано Леско, за да го усещам това, тая топлина и това спокойствие. Добър вечер! Момо, вени! Бонасера! Добър вечер! Бонасера. Добър вечер. In Italian? Бонасера. На италиански? Бонасера.
Камен era una persona dolcissima. Камен беше изключително нежна душа. Ma determinata. Но и много уверен. Tutti siamo tristi. Всички сме тъжни. Tutti accompagniamo Tania in questa tristezza. Сме с Таня в този труден момент. Ma lui, secondo me, ride, ci guarda e dice. Но той отгоре ни се смее и ни гледа и казва. Ho fatto Otello. А успях да изпея Отело. Чао, чао. Видя ли? Geniale, super romantic. Ето това е. Allora, prima di cominciare, преди да започнем, vorrei chiedervi una cosa. Искам да ви попитам нещо. Quando qualcuno parte, когато някой си тръгне, se fa sempre un minuto di silenzio. И отлети. Винаги се спазва минута мълчание, нали така? Ma quando parte un artista, all'artista il silenzio non piace. Когато си тръгва един артист, артиста няма нужда от тишина. Io vi propongo che facciamo un minuto di applauso. Затова предлагам да направим една минута аплауз за Камен. Това е първият път, в който дирижирам Манон Леско. Като певец съм дълбоко свързан с тази опера. Има един вече легендарен филм, заснет в Ласкала през 1998 година. Цялата постановка дирижирана от Рикардо Мути. Моят дебют като Дегрио в партньорство с Мария Голегина, Лучо Гало. Този филм е една своеобразна връзка към следващите поколения. Но сега за първи път дирижирам тази опера. С изключително удоволствие се отдавам на това произведение. То е внушително. За огромно съжаление се наложи да се лишим от хора, отново заради COVID ограниченията. Самите хористи също са разочаровани, защото те бяха подготвили своето изпълнение, бяха много въодушевени. И в последния момент трябваше да отменим тяхното участие, заради невъзможността да се събират много хора на сцена. Това е немалко лишение, тъй като хорът в Манон Леско е изключително важен. Но ние се надяваме в близко бъдеще, може би септември или до година, да осъществим цялото произведение и на всяка цена с участието на хора. След като са споделили с него какво се е случило, той веднага, въобще даже не се е замислил и е приел да участва. А когато пристигна и когато ме прегърна за първи път, каза: аз дойдох заради теб. И съм много благодарна. Аз получих няколко предложения да участвам и в други опери в страната. Отказах, защото не се чувствах готова. Изпитвах страх, не знаех точно как ще реагирам като изляза на сцена, въобще като вляза в операта. И затова пак благодаря на доцент Найденова, която го подготви по най-добрия начин. Наистина то беше ритуално. Още в началото, когато тя сподели с мен какво иска да направи, веднага си го представих. Че това всъщност трябва да бъде, освен аз да се върна на сцената, трябва да бъде нещо като ритуал. И то ритуал не само за мен, не само за Камен, а за всички нас. Защото тази трагедия мисля, че не само моя, а за всички. Обща.
И това беше много, много важно като едно ново начало. Някакси да си върнем вярата в себе си, може би. Приятелите са наистина едно от най-ценните неща в живота на човек. Ако не са те, аз нямаше да мога да продължа. Приятелите ме накараха да започна да пея. В началото, естествено, че ми беше трудно след много дълго време мълчание, че тук имах една буца застанала, просто беше невъзможно даже да говоря. Аз в момента търся във всяко нещо връзка с него. Във всяко едно нещо, всяка една секунда. Връзка усещам, когато пея. Най-силно. Тук имаме страхотен каст от певци. Манон Леско е емблематично произведение, не просто като опера, а като драма за амбициите, за отчаянието на Манон и нейния брат да продава нейните услуги, за отчаянието на този млад човек Дегрио, който вижда тази ситуация и учи урока, уроците на живота твърде бързо. Твърде болезнено е изтръгнат от красивия сън на младостта и е принуден да отвори очите си. В края на операта той се изправя лице в лице с реалния живот. Това е много интересно и в настоящия момент, сред този COVID, който поразява всички и достигаме до най-дълбоките пластове на тъгата. Всеки от нас е преживял загуба, близък, приятел, който си е отишъл от COVID. И ние питаме, защо, Господи? Защо се случва това? Това е точно като реакцията на Дегрио, който накрая пита, защо, Господи? Защо правиш това с мен? И това е напълно човешка реакция, която има пряка връзка с сегашната ситуация. Всяка една роля, да речем, говорим за Манон Леско. Аз се готвя в момента, в който Камен е започнал да я готви. Защото ние бяхме толкова свързани. И аз присъствам на всеки един час от неговата подготовка. Така че аз без да искам, значи в началото научавам теноровата партия и след това, ако ми се наложи, и сопрановата. А да не говоря, че във всички партии, които той е пял, аз съм му партнирала, докато той те е учил. Просто даже и като мецосопранови, сопранови, абсолютно всички. Така че аз не мога да кажа от кога съм започнала да уча Манон Леско.
Оркестърът при Пучини винаги е много важна част. За разлика от много други оперни композитори, при които инструментите са по-скоро акомпанираща основа за певците. При Пучини оркестърът е още един персонаж. В този смисъл ние сега постигнахме много. Отдадохме се на едно постъпателно откриване на чувствата и на формата, както и на чисто физическото присъствие на инструменталистите и солистите. След тази близо година, в която оркестърът не се е изявявал в цялостния си състав, това е все едно един футболен отбор да не е играл цяла година. Нужно е преоткриване на физическото разположение, за да може да се обхване обемът на тази опера, която е един висок връх в музиката. Той още ми направи впечатление, когато работих на Отело. Той се спираше на всяка една дума и даже искаше абсолютно логично да бъде и изпълнена музикантски и тогава сценично, нали, Отело, когато правихме всичко, да бъде абсолютно заедно. Тогава се получава. Не може да разделим само текста, музиката, всичко е едно цяло общо. А той наистина обръща внимание на всяка дума, даже когато не е удобно. А на едно място, в дуета с тенора във второ действие, за мен фразата е много дълга, беше много дълга, и ние махнахме една буква, буквално махнахме една буква, за да мога, за да имам време да дишам. Но преди това, за да си го позволим, ние анализирахме всъщност текста. Какво ние ще загубили нещо текста, какво точно, то става въпрос за едно «е», което означава на български «и». В музикалните среди като фолклор се разпространява едно голямо заблуждение. Смята се, че, например, един пианист може да е добър диригент, може и да не е. Един челист или цигулар също може да е добър диригент, може и да не е. Но певецът е винаги лош диригент. Без условието може и да не е. Това мнение, за съжаление, ни е завещано от някои певци, които наистина имат несполучливи опити като диригенти. И това много несправедливо е поставило клеймо върху всички нас, които сме певци и диригенти. Напротив, ако един певец е наистина добре подготвен професионалист, това непременно ще се отрази и на умението му в дирижирането. В моя случай, първите ми професионални стъпки в музиката бяха като диригент и композитор, а с пеенето започнах да се занимавам по-късно. Тоест, това занимание е дълбоко всъщност там и не е някаква прищявка да дирижирам, защото съм известен. Каквито случаи, впрочем, има немалко. Затова и при мен много бързо се разбива този мит и твърде скоро музикантите разбират, да, тук ще се работи сериозно. Условията на работа в настоящия момент са много особени. Оркестърът е доста разтлан в пространството, с големи отстояния между музикантите. А в задната част всички са отделени с тези пластмасови прегради. Това неминуемо създава трудни условия и за звукоизвличането, и за равновесието между инструментите. Всичко се случва в необичайна обстановка. Да кажем, аз не усещам първите цигулки непосредствено до мен, а 5 метра встрани. А тимпанът е някъде далеч, до София. Това си е огромно предизвикателство. Добре е, че оркестърът има опит с изпълненията на открито след толкова изяви на античния театър. Тук обстоятелствата много наподобяват този тип общуване с по-големи отстояния. Така че оркестърът е наистина подготвен, но все така това си е голямо предизвикателство. Oh,
Камен ме научи на всичко. Не само музиката. Той ме научи на всичко в живота. Няма нещо, което да не ме е научил. Както и аз него, то беше много интересна връзка. Връзка, която да си даваме взаимно и да се развиваме всеки ден, ама не само професионално, а и в живота. Никога не ни е било скучно и всеки ден наистина много, много е странно, защото по принцип във всяка една връзка, особено когато партньорите са от една и съща професия, винаги един е леко страда, нали, другия, да речем, е по-популярен, по-изявен. При нас нещата се получиха толкова взаимно и толкова естествено. Той живееше за мен и аз живеех за него. Плаче, мамо, non mi risponde. Докато репетирах, докато се подготвях, не можех да стигна никога до края. Винаги плачех. Ма винаги то на едно място спирах и аз мислех, че на спектакъл ще стане така. Но не знам, не знам. Просто цялата атмосфера може би ме предразположи и Хосе Кура, и партньорите, и цялото това нещо да се мобилизирам, да се мотивирам по някакъв начин, да изкажа моята болка, без да се разстройвам. Да изкажа, да е нещо като монолог, мой вътрешен монолог, но да запазя някакво спокойствие. Толкова ми липсва всяко нещо в момента и даже неговата критика ми липсва, защото той наистина беше много критичен и към мен, и съответно и аз към него бях много критична. То всъщност това ме изгражда, това и него го изграждаше. Неговото мнение беше за мен абсолютно всичко. Даже сега, може би ще го кажа само тук, аз на Манол Леско през цялото време пях, защото исках да ме хареса той. Всичко, което правих, исках само той да ме харесва. Ковид-кризата ни показа от една страна колко необходимо е изкуството, но от друга, структурите, които го крепят в съвременния свят, не са толкова значими, не са незаменими. И това е много важен урок, който може да ни послужи за укрепване на деликатното равновесие между изкуството, шоу-бизнеса и обществения живот. В този смисъл научихме много от ковид-пандемията и се надявам, че няма да забравим тези уроци в бъдеще. Говорим за Камен, че може би най-ценното в него беше въпросната честност към изкуството, към колегите, към живота. Тази добродетел, която той притежаваше, която запази и до последно запази. Аз даже се много, много му се възхищавах на това нещо и се чудих. Как, при положение, че и на него живота не му е бил много лесен, как успя да остане честен към всичко това? Честен и добър.
Днес получих едно пожелание за на добра част от една моя скъпа приятелка Нели Раданова, която направи и превода на либретото на Манон Леско, за което много благодаря. Тя ми написа, ако мога да я цитирам, една мисъл на Леонардо да Винчи, която много ми хареса. Единствено в изкуството страданието и мъката се превръщат в радост. Бях чела някъде, че на хората, които сме загубили и които не са в този свят, са някъде, не знам къде са, някакво друго измерение, на друго място, по-красиво, всички казват, че са на по-красиво място. И когато такъв човек, който си загубил, иска да по някакъв начин да се свърже с теб, това се проявява в по-необичайното поведение на домашните любимци, на животните, на малките деца, които са абсолютно чисти създания. И така след спектакъла всъщност дойде едно малко момиченце, прекрасна една принцеса, която беше на не повече от 4 годинки, която ми каза, че съм пяла много хубаво и която ми каза, че ме обича. И тръгвайки си в залата, крещеше непрекъснато, че ме обича.